Здравейте, скъпи приятели! Днес ще си приготвим зеленчукова супа. За случай ни трябват тиквички, лук, морковчета, картофки и чушка. Аз съм си прибавила и 2 люти чушчици. Това е вече по желание. Нарязах на дребно всичките зеленчуци и съм си приготвила да сложа масълце, 1 купче сол, пипер и 1 купче пилешки бульон за вкус. В тенджерка съм поставила да заври около 2 литра вода. И след като заври, добавям солта и след това нарязаните зеленчуци. Внимателно, че аз съм и припълнила. Разбърквам водата, поставям лимончето, поставям и маслото. И се извинявам за шума, който чувате, и сол. И оставаме да ври тук 20 минути. След като повря супичката около 15 минути, ще прибавя малко черен пипер. И аз обичам да слагам и фидейци. И оставам да поври още 10 на 15 минутки. Липон, супичката ми вече е готова. Изключила съм котлона и съм приготвила един жълтък за застройката. И сока на един лимон, близо 3 супени лъжици е лимона. Който иска и по-киселичко, може да си добави след това. Разбиваме жълтъка. И както е още топла супичката, прибавяме да направим застройката. По желание за вкусяване аз съм си приготвила риган, тъй като на мен ми харесва. Който иска, може да си сложи на дънощче. И, скъпи приятели, дойде време да опитаме супичката. Много е хубава, даже чудесна. Лютичка, както аз обичам. Да ви е сладко, ако решите да опитате, и ви моля да натиснете едно сърчице и да ме последвате и да ми напишете в коментари, ако имате някаква друга идея за такива ястия, лесни, бързи и вкусни.